no problems because to those food they add all the necessary vitamins and taurine, which is amino acid that they have to get from the meat. So that's not a problem, and you can always cook for your dogs. So you can cook for them potatoes and lentils and stuff. There's a lot of recipes of things that you can do online. It's not a problem to feed your dog a vegan diet. If someone translates, I don't know. And yeah, and also the food that we just bought for our dogs has only 8% meat. The rest of it is not meat. Exactly. And that's the general food. Exactly. And a very important point what you just said, because when I was studying veterinary, they force us to watch a slaughter of an animal. And after they slaughtered him, they show us 3 boxes. There is box A, B, and C. A is all the organs for human consumption, for human to eat. B, I don't remember what it was. And C was all the shit of the shit. It was eyes and ears and tails. This is the meat that goes to all dog food. And it doesn't matter if it's Royal Canin that is very expensive or the shitty food for 10 lev. Same meat is going inside. That's why the dogs today have so many diseases. They have disease like humans. We have Alzheimer, diabetes, osteoporosis, all those problems dogs have them. Защо? Because we give them shit. This is not food. It's better to give them better food, to cook for them, and not to give them this kind of food. It's just not good for them. Разбирам, like my English? Okay. Някой има ли нужда от превод? Няма. Ако някой да се Може би точно това е една от най-големите проблеми, които могат да направят, защото хора, които твърдо са решили да ядат месо и да им се каже, че всички тези млечни меса са киселини и ще доведат до тяхното разболяване рано или късно. Защото аз като цяло... Най-киселената храна, да. И това е може би нещо, което прави днес, като говоря с човек, който знам, че няма да спреде, освен ако не са чатни, че трябва да спре, защото трябва да е здрав. Да. И има такива случаи, които почнаха да се усещат и може би някои от тях спряха месото, остават на млечни. Но това е много сериозна информация, алкалната и киселина. Пехато е номер 1. Да, пехато е номер 1. Слаба алкалност. Сега за да някой да спре, да почне. Точно да. Точно да, това не трябва. Чисто и просто личен избор. Да, искам само да попитам, когато започнем да говорим за свободата и за избора, когато влизаш в спор с човек, който яде месо и му кажеш, че той ти тръгне с защитата, това е личен избор, как показваш на човек, че това е негов избор, обаче животното му е избор на свобода и на животното? Ти нарушаваш неговото. Абсолютно. Защо изобщо? Защо трябва да влизаш? Защо трябва да влизаш в спор? Да, всеки има. Не знам кой го каза това нещо. Защо трябва да влизаш в спор? Нали пак говорим за избор. За избор това да сте тук или да не сте тук, да присъствате на тази лекция или не. Това е чисто и просто избор. Аз мисля, че някой може да обясни по-български, но аз това съм мислил много. И колкото повече, като гледам колко примерно емисии произвежда тази местна индустрия, и това повече не е като избор. Това е трябва, защото тази планета е абсолютно крайен избор. Това е реклама. И това като образование, хора само да мислят колко си може сама намаляват. Ако не спират, намаляват. Може да отговоря сега на нея. Ами, когато някой каже, това си е моят личен избор, той вече влиза в дефанзивна позиция. И това му е оправданието, че това си е моят личен избор. Обаче няма такова нещо като просто личен избор, защото всеки личен избор е също социален. Ние сме социални същества и всеки наш личен избор касае и другите. Има някои лични избори, които касаят по-малко, например, дали днес ще се облеча жълтата или червената тениска. Това си е личен избор и не бива да ми пука другите какво ще мислят за това. Обаче, когато моят личен избор е дали ще отнема живота на някой друг и дали примерно ще го набия или
И дали става въпрос за някой изнасилвач, това, че ще посегне на някой, вече пак си е негов личен избор, но има много сериозни последици върху някой друг. И моето самоопределяне и моите лични избори никога не са само мои лични. А когато няма осъзнаване на нещо, не можеш да го наречеш дори личен избор. Ти просто правиш несъзнателно някакви неща, защото така си приучен. Добре, в твоите разговори с различни хора, как постигал ли се ефекта да ги кажеш в тази защитна позиция точно за личния избор? Защото често това е мой личен избор, не ми не трябва да изборите възгледи и така нататък. Как успяваш да пробиш тази защитна стена, която те си изгради, защото е ясно, че е вина това и така. Не е агресивно да им кажеш ти си убиец и така нататък, но... И да го кажеш по най-спокоен начин самата енергия, която ще получи човека от тебе, самото разбиране ще е точно обратно. Ама това е твоята енергия, нали? Няма значение. Добре, някакъв... Ако си имал някакви аргументи, които са проработили. Аз го казах по-рано, че веганството трябва да бъде атака срещу карнизма, но не е конфронтация. Ние трябва да поставяме дневния ред, а не ние да казваме не и да следваме дневния ред на другите. Не ние да сме дефанзивни, а ние да покажем, че нашите ценности, нашия мисловен модел и нещата, които ние имаме да предложим на света, са правилните, защото имаме много солидни аргументи за тях. И тогава, ако другия започне да се защитава с такива аргументи, че това си е мой личен избор, да му покажеш, добре, значи твой личен избор е, че ти си решил да бъдеш несъстрадателен, ти си избрал да бъдеш неетичен, ти си избрал... Не правиш ли пак агресията и вината в човека? Това прави. Ще твърди още повече позицията, защото това изглежда като че ли го карате да се чувства виновен за това, че прави нещо полезно. Само да се изслушваме, нека ти да се изкаже. Да. Просто... Това само втвърдява позицията на хората, които така или иначе ние знаем, че те не са прави, обаче тъй като на тях им е удобно или са мързеливи, или не искат да се променят, или имат някаква друга причина, всяко едно такова нещо, което ти те кара да се чувстваш виновен, само ти втвърдява позицията. Те имат подсъзнателно чувството вече, че са виновни. Те вече го знаят. Но не са готови, вероятно, да приемат. Не е дошъл момента да приемат такова нещо и се отбраняват като срам или страх, не знам. Аз съм го преживяла, аз самата бях такава. В смисъл, аз минах по този път. Това е моя опит. Те не са осъзнали това, че повишават качеството на живот за себе си и за другите. Защото ако те разберат, че за твоите ценности, за твоя начин на живот има повече качество на самия живот и че правиш нещо и за себе си и за другите, ти дори само с твоя личен пример би ги накарал да бъдат като теб. Ако им покажеш, че ти живееш по-качествено от тях, те ще последват твоя личен пример. Те не биха направили нещо, което ще им понижи качеството на живот и обратно. Но в един разговор точно това се случва, че хората се защитават. Най-често, каквото да се каже, има защитна позиция, като това е мой избор и там всички останали. Това е заради липсата на ненасилствена комуникация между самите хора. Може ли да стане според мен най-добре, ако даваме просто информация? Това не е само за тая област. Като цяло, човек, който има информация, трябва да споделя. И тогава, когато е просто понесено като информация, тогава всеки сам прави собствения си. И да допълня. Аз много пъти съм казала, че никой не трябва да прави нищо на сила и това би било вредно за който да, и да допълня, че дори в кавички експерти, това е допълвано масово от журналисти, от диетолози и от лекари дори. И т.е. човекът, който е приел това нещо за момента, може да се промени, че
яде месо или пък отказва месото само яйца, мляко, е виновен. Той, може би самият той не е виновен, защото това е цялото наслагване на обществото. Лични наблюдения, преки участие в една телевизия вчера, където журналистите обратно обърнаха въпросите. Така че това е общо, може да кажем, индивидуално даже. Да, нещо, въпрос на традиции и навици, нещо, което несъзнателно хората, в което живеят, как са се родили. Според мен става въпрос за много зряване. Има зрели моменти, човек по-то те положат да карат, дават се да ръдят, не са разум, обаче в момента лично учва за да положат, писал цялата работа и се направиш, това е. Да, чакаме да се осъзнаят някакви хора. В един момент се получава, че... Ама няма как да има на 100% нещо. Това е ясно, че всеки налично. Да, няма. Да, обаче, ако погледнем като семейство, като човечество, ако се очаква това, само където се е запетило, всички хора са наясно за това деструктивно отговорно тук. Смисъл, поне според мен. Процесът на озряване винаги отнема време. Да, обаче въпросът е, че достигам до... Така или иначе, както каза, той не може нали, всички да кажат, от утре сме вигани. Няма как да се случи. Според мен това, което е важно за всеки човек, който е веган и е поел този избор, да се опитва да разширява кръга на информация около себе си, да информира хората откъде всъщност идва месото, какви избори поемат те и как живеят животните в тези ферми, защото никой човек, когато види как кравата е болна и в каква мизерия живее, няма да... Най-малкото ще му се отяде, защото нали, всеки иска здрава храна. И просто мисля, че е важно всеки човек да се опитва да информира колко се може повече хора около него, за да не на сила да им вменява вина и така нататък. Просто да ги поведе по същия път, по който е минал той, за да поеме този избор. Споделяйки собствения си опит, да. Споделяйки не насилствено, както казахме. Тук съм. И така стъпка по стъпка. Да. Да. Да, Пиши там навътре. Аз искам да отговоря на тези неща, но Роза имаше въпрос. Не, въпрос, само иска да кажа, че аз съм малко по-различен подход. Аз не се опитвам да карам някаква вина в хората. Ами казвам, знаеш ли, четах една статия, където те се оказа, направили са scientific research и така нататък, че искат каква консумация на месо, да речем, води до това. И много често това води до още въпроси. Те ли, ами така, и започва един разговор и сега 4 души с този лек подход. Знаеш ли, че има проучване, което доказва така и се започва повече въпроси се задават и хората малко, поне с тях 4 мои приятели, така се случи, че те самите дори започнаха да се образуват на тази тема и малко дори преминаха към вегетарианството. Не трябва... Аз гледам клипове на вегани из САЩ, които отиват по улиците и викат шеймоню, нали, ти носиш фър. И само жената някаква, тя дори не знае, че всъщност това е, да речем, вълк или лисица или каквото и и после погледнат какви са откачените хора. Поред мен не трябва да се подхожда. Аз подхождам лека по лека и с даване на информация малко и после колко се ми си питат. Има доста подходи. Аз не смятам, че ние трябва да ограничаваме и да вкарваме в някакви рамки активизма на другите, това, което правят. Дори някои да са много по-емоционални и да правят неща, които ние смятаме за агресивни, за лоши. Това си е техния начин. И ако те са емоционални, прямо са агресивни в своите речи или псуват другите или налагат някаква вина, това е защото те самите са много силно афектирани от това, което се случва.
Да, но това повече отблъсква аудиторията, отколкото да отваря очите. Отблъсква за тези хора, но пък има други, които имат съвсем различен подход с тях, те пък я привличат. Аз мисля, че, извинявай, че напрекъсвам, че един подход би могъл да бъде, нали, една по-тясна връзка с хората. Говорим, примерно, някакво детенце да вземем. И ако това дете стане приятел с прасенци, или с кончи, или с който да е, едва ли ще го заколи после, порасне. И дори възрастен човек, нали, ако стане, примерно, посещава зоопарка или си гледа някакви там животинки и веднъж като му влязат вътре тия животни, той просто няма да ги еде. Супер е странно, защото много хора гледат животни и си кръстят някакси след това, докато това е от месото на Ива. Повечето не могат да заколят за нищо. Да се бикат някакви други хора. Всичко според мен е начин на ход, на предлагане и на обяснение, на предлагане, ако мога така да се изразя. Ако влезеш в магазин, си купуваш обувки, на един щанд има само черни обувки, един чип бял. Много ясно, че ти забележиш на пръв поглед белия чип с обувки. В смисъл, всичко е начин на предлагане. Не е нужно да е агресивно, не е нужно да изпадаш в много подробности, да нападаш ответната страна. Може да стане така. Всичко е чисто и просто психологически, може би изразено, поднесено и направено красиво, така че да те разберат. Аз искам да кажа обаче, че говорим за поднесено към хората, които се хранят с животни. Обаче трябва да помислим също, че тези, които не се хранят с животни, също преживяват целият този процес и те не са готови да покажат храната. Това е много емоционално нещо. Изключително емоционално да видиш, че месото в магазините всъщност е трупове. Мисля, че това променя цялата чувствителност и не всеки е готов и разумен и балансиран да го поднесе така и затова хората са много емоционални. Въпросът е, че във връзка с това тези хора, които казват, нали, убиец и така нататък и сочат и ходят, драскат хора с преводи, които носят кожни работи. Въпросът е, че ти като кажеш на един човек, ти си глупав, ти си лош, той ще спре да слуша още до това изречение. I have to disagree because I think that there is no way that you can make a mistake with activism. You can be the stupid, crazy vegan guy who says you're a murderer, you're a rapist, you're this, and you made them feel bad about themselves. And then they meet the nice vegan, the kind one, who explained to you stuff. So the first one was a bad impression, the second one is a good impression, and this guy would listen to the second one, and he will say, oh, I didn't know there is nice vegans. But some people, they need this. They need you to make them feel bad. And if you yell at them, you're a murderer, you're a rapist, and they're like, maybe I'm doing something wrong. And they might go home and check about it, and they also become vegan. There is no mistakes when you try to make someone vegan. You can be mean or brutal, you can be nice or gentle. It depends who is standing in front of you. The person can be ready for the message or not ready for the message. It doesn't matter if you say it in a nice way or in a mean way. And I will just give you one example, Gary Yurovsky, if everybody knows. Yeah. So this guy, he said it himself also one time, there was an interview. He said one time, I was standing in front of a guy and he said, oh, you're talking bullshit, I don't want to listen to your message. And Gary just went on his knees and he's begging. And he said, I'm begging you, please, in the nicest way, don't eat the animals, please, please, I'm begging. And he was hugging his leg. And the guy said, fuck you. So it doesn't matter if Gary is nice or mean, or doesn't matter. The guy wasn't ready for the message. Maybe in 1 year, 2 years, 5 years, maybe then he will listen. So I don't think we can make mistakes when we try to teach people about veganism. Doesn't matter how we approach, how we talk. Точно това казах и аз по-рано, много по-кратко исках да обясня. И да кажеш, това не трябва да се прави така или не е нужно това, не е нужно това, е един вид полицействане. Ти или някой друг се казва какво е нужно в активизма и полицействаш на другите. А всеки е афектиран на лично ниво, всеки се води от някакви свои вътрешни потребности и ако ти му кажеш не бъди толкова агресивен, не прави това, дай да седнем да поговорим спокойно тук,
ти по този начин налагаш своята привилегия на другия човек, защото ти имаш привилегията да си спокоен и да разговаряш спокойно с него, обаче той няма тази привилегия, той е ядосен, той е афектиран. И за това не бива да отлъчваме разни хора от движението и да полицействаме, нали, ти не трябва да правиш така, а трябва да следваш някакви дефинирани пацифистски начини на комуникация и начин на вършене на нещата.